Здравейте! За тези от вас, които понякога се чудят как да сложат лента на пистолета за етикети, искам да ви покажа как да го направите бързо и лесно. Първо, погледнете, разгледайте частите, които се отварят, за да можете лесно да я инсталирате. Взимате лентата. Поставяте на мястото за ролката в задната част, като хартията за отпечатване трябва да бъде насочена нагоре. Прегъвате леко края, за да може да премине лесно. И в отворената кутия на пистолета промушвате лентата. Така, след като премина от другия край, затваряте задната част и насочвате вниманието си в предната. Издърпвате малко повече от лентата и центрирате внимателно хартиената лента в водачите, които помагат да се центрира надписа на правилното място. След това затваряте. След като сте нагласили подходящата цена, можете да направите и вашите етикети. Надявам се видеото да ви е било полезно. Желая ви успех!